Здравейте! Днес ще се опитам да ви покажа как по най-лесният и бърз начин можете да станете партньори на FindlyBG и предлагате вашите обекти за настаняване в платформата. За целта, нека преминем на страницата. Findly предлага възможността на всички, които предлагат обекти за настаняване, да се възползват напълно безплатно, като се регистрират по два начина. Единият е, ако нямате изобщо регистрация в FindlyBG, да попълните тази форма, като изпратите вашата заявка. След одобрение и успешна регистрация на платформата, вие ще получите профил, в който ще виждате следната информация. Тук бутонът Стани партньор е другата възможност за всички, които вече имат такава регистрация. След успешно потвърждение на вашата регистрация, вие ще получите обаждане от агент на Findly, с който ще уточните договорните отношения, процентните взаимоотношения по отношение на резервациите, след което ще можете да добавите вашите обекти в платформата. Благодаря ви.